Аз държим го. Белезич! Абен! Да, на колене. Стани на колене. Разбрано, ние ще вървим да почне. Полиция, отваря вратата! Не мърдай! Елате насам. Елате насам, госпожо. Елате насам. Кой друг е вкъщи са малко? Да ме видим. По 3,48. Ето ти ги страна. Както и газовото. Ето ти газово. Газов пистолет има. Само да не се стои в този. Излез към мен! Обари се с гръб, бе! Давай назад! Назад! Давай! Назад! Още! Ръцете отвъде. Как се казва? Вода искате ли? Искате ли вода?